Pomiast zadnim kranem kanału.
идеята. И са някои ръката на Данте, на вратата на Данте. Беше Данте и разнищваше мъдра, пророческа предия пред цялата древна и нова световна история. Данте беше Данте. Страх и терор, без надежда. Ние се раждаме в ада. Готово, там. Ние не идем отвън, като Данте през сън. Живота ни цял е там. Жупел и план. Ах, каква дива, модерна поезия. Какъв ад. Дойранското езеро гори един град. Планината е триножна. Дойран като картина гори. Артилерията е по-голям художник. Картински дори. И в творческо изстъпление от хоризонт до хоризонт разгаря се генерално сражение в Южния фронт. Вийте снаряди от радост, каските са мукава. Едно горещо парче желязо намери търсената глава. Косата гори, пламъкът дръзко се развява над разбитото му чело, както парчема ще се развява по-късно над окото му стъкло. По-късно. Сега е начало. Сега е начало. Вадите от кръвта на полумъртвото тяло, като корми търсят пръста. Още е бъдеще, Берлинската революция. Нише струва повече от всички мъдреци. Още ги няма, те мъдреци кръците, изхвърлящи мъртъвци. По-късно. Сега е начало. Сега е начало. Големи войни, разкъсани лиски, скупчени трупове, тяло в тяло, нахвърляни от артилерийско убийство. Главата разбита, неразбити фантазии, недоразбити иллюзии в разбитата гръб. Табуните на истините ще ги прегазят, копитата речки впред. Кандински плискави и кървави. Небесата изригват железа. И от мъка по мъртвите окото изтича като сълза. Геомир 77 стола. Много високо живееше. 7 етажа на подлостта. 7 етажа над живото тлеене. 7 етажа на покорността. И през прозорците му отворени, светкавиците при него се сбираха. Тясната стаичка горе беше тяхна конспиративна квартира. Много високо живееше. Той не можеше да оцелее. Всяка стъпала би могло да бъде последно. Затова, когато смъртта го поведе, той не натрача да се ценя. Смъртта беше облечена в бял шлипер. Не приличаше на отборното стържание, което ти се усмихна и я почете от своите цигари. Ти, белия шлипер, ако си жив още, не те ли изгаря на цигара през дългите нощи? Дори Гео, който знаеше 10 езика, не знаеше думата загърляне, а тя означава. На разпито ще извиква, сядаш и отзад мина българи. Една примка на върта ти хвърлят. По възможност да бъде откабел. Въжните леси се късат. Останалата е проста работа. Въпросът не се изпуска, да се държи изкъсан. И не хвърля по отношението тямата. Чували са пременени с вратовръзки от казала. Но понеже не вярваха, че ще ги удържат металните купове, хвърлиха отгоре им, за да ги варнат кучешко тук. На покорство ли искахте да ги научите? Хората се стават хората от куче. Той живяваше в кучета, но не стана стриглив, за да ята им не научи. Нима можеше да остане жив. Жив, с тая съвест. Той е поглед открит. Колко пъти той щеше отново да бъде убит? Защо казвате? Го рисуват грозен. Един такъв страшен и див. Да, той е без душа морозна, бедна душа красива. Но красотата е подно понятие. Ах, как са красиви дантелите, когато е се покрай земята с червени листа, трупното си. Когато парчетата от граната те сръхват в един окоп и някой набрязка на вратата ти чудесния присмех циклоп, Когато реките прилеят кърви и пълзящата тъмнина посяга да те загърли. Красотата е само една. Да бъдеш страшен и грозен, да бъдеш варварен див, с душа на роза и смъртно красив. И какво ще го няма? Беше и приятели безбройни. О, той не се боеше врагове да има. Той дойде на земята в едно кучешко време, да разпали сърцата, лъчи септември. С ураган да изчисти, като сметнете трегна, дребните мисли и чувствата дребни, и нрави диви, и кучет лай, за да бъдем красиви, като май. И не гаснеш,
Отгаря сърцата ни ония кървав енер с разрушени стъкла и табелката в очите ни мята от блясъци. Геомир 77 стъпала. Кратък живот, като скок. Кратък живот, като мълния. С поглед озари бъдното, един поет от ног. Целунете Венера с разрушени стъкла. Целунете капките кървави и тръгвайте. Всеки има своите 77 стъпала и всяко от тях е първо. По небесните мостове, високи, безкрайни, свържете и с лостове, ще снемем блажения рай долу, върху печалния, в кърви обляние, зелен шар, всичко писано от философи, поети, ще се сбъдне. Без Бог, без Господар септември ще бъде май. Човешкият живот ще бъде един безконечен възход нагоре, нагоре. Земята ще бъде рай, ще бъде
и своите нрави и вардеше гробните храмове на дедите, докато се те обърнаха в звездни послания по пътя към вечността.
Resistance awaits. Initiate phase 1. Power up the priest cannon. Fire!
училищното настоятелство, ръководството, учителски колектив и учениците на Природно-математическа гимназия Георгия Стара Загора. Уважаеми учители, скъпи ученици, приемете поздравленията ми по повод навършването на 40 години от основаването на Природно-математическа гимназия Георгия Стара Загора. Българското училище е един от най-светлите символи на националната ни идентичност. За да бъдеш учител не е само професия, а призвание. Призвание да се опазва националния дух и ценностната система, които са ни съхранили като народ. Пожелавам ви да продължавате да работите с ентусиазъм и професионализъм в името на българското образование, на българския народ. Честит празник! Министър Сергей Игнатов. Уважаеми гости, скъпи съученици, много ми е трудно да започна официалната част на това тържество след този великолепен концерт и предвид на това, че в салона има и мои учители. Така че простете ми и нека аплодираме всички учители на Природно-математическа гимназия. Казвам за нас, тъй като и аз съм част от възпитаниците на тази гимназия, е чест присъствието днес на заместник-кмета по хуманитарни дейности на община Стара Загора, госпожа Иванка Сотирова. На председателя на общинския съвет, господин Иво Христов. Особено полезно е присъствието на управителя на Първа инвестиционна банка, господин Емил Георгиев. Тук са и представители на регионалния инспекторат по образование, представители на Общинския съвет, но най-важното е, че тук са бивши и настоящи възпитаници на гимназията ни. И сега ще се опитам да сглобя няколко сложни изречения. Ще се опитам да го направя много просто. Някой някога бил казал, че 40 годишна не се позволя да си гледа работата. Всъщност сигурно е това. Защото на 40 години човек е в средата на жизнения си път и няма много време за празници. На 40 години можем и знаем всичко. Тоест, достигнали сме тавана, който Господ ни е дал. Ако до 40 години не си помнял, шансовете от тук нататък са минимални. Ако до 40 години не си забогатял, шансовете от тук нататък са нулеви. Ако до 40 години не си се оженил, значи си помнял, сигурно си забогатял, но това нищо не значи, много си самотен. И така, 40. Живота човешки, за живота човешки тази възраст е, както се казва, на попрището жизнено среда. Но когато става дума за училище, и то за моето училище, и то за нашето училище, това означава опит, традиция, професионализъм и много обич. Честита 40 годишни на мили съученици! Може малко светлина в салона. Маленичко светлина в салона. Не учи се, не моля осветителите. Искам да видя, има ли някой от Випуск 82? Жив? Тук сме, нали? Живи сме, не сме престарели, но май сме малко по-остарели. Но на тези наши
млади съученици, които сега започват, нека да пожелаем много късмет и много радост в живота, да не ваги по вода! Както чухте, и времето е съгласно с мен, отвън се извива страхотен дъжд, а ние сме си тук на сухо и топло. Някои от тези наши млади съученици ще стигнат далеч, други не толкова далеч. Надявам се, че никой няма да се върне назад. Но нека не забравят откъде са тръгнали и нека да тачат училището си. И сега, както му е време да покани на сцената директора на училището. Но, за някой като за мен, например, примерно от выпуск 72 до някъде към 85-6, не помня точно, директор е светла памет Веселин Другев. Моля вашите аплодисменти. Други са завършили под диригентската палка на Майстор Стоянов. За трети гимназията е била пълна с красота благодарение на госпожа Топалова. Разбира се, някои са завършили под строгия взискателен взор, пълен с електричество на Богдан Чапаров. Сигурно по-младите от нас са завършили през трудно виждащия ги, но много обичащия ги Христо Христов. Но вече повече от половин десети начало на гимназията е чаровната госпожа Николина Количева. Притеснявате ли се, госпожо Количева? Не, от кого да се притеснявам? Ами не знам, тук има така доста ваши сегашни ученици, доста бивши, някои като мен пак съвсем бивши. Тъй, че аз съм сигурен, вие притеснявате ли се от госпожа Количева час? Тогава, моля ви, бурни аплодисменти, за да я притесните. Госпожо Количева, позволете ми, преди да ви дам официално думата, да прочита още един поздравителен адрес, на който много държа и който говори за значимостта на гимназия. До госпожа Николина Количева, директор на Природно-математическа гимназия, до педагогическия колектив и учениците на гимназията. За мен е чест и удоволствие да ви поздравя по случай 40-та годишнина от създаване на Природно-математическата гимназия Геомилев в Стара Загора. Като кмет, с вълнение и радост се присъединявам към празничното настроение на педагогическия колектив и учениците, настоящи и бивши. Пожелавам ви много успехи и много погорени върхове в науката и извънкласните дейности. Бъдете горди, че сте възпитаници и преподаватели на училище със славно минало, модерно настояще и страхотно бъдеще. Местна община Стара Загора, всичко добро! И сега, въпреки отчаяните опити, не можете да притеснява госпожа Количева, не ми остава нищо друго, освен с уважение и респект да й предоставя думата. Моля, госпожа Количева. Уважаема госпожо заместник-кмет на община Стара Загора, уважаеми дами и господа, уважаеми колеги, скъпи ученици, в далечната 1972 година, на 2 юни, министъра на народната просвета обявява, че второ средно политехническо училище Гео Милев се трансформира в математическа гимназия Гео Милев. Тоест утре ние имаме рожден ден. Началото е било трудно, защото в града на Лепите е имало много гимназии с утвърдено име.
И математическа гимназия Гео Милев е трябвало да намери своето място сред тях. Но тя е доказвала и доказва, че може да се справи с всички трудности, които предстоят пред нея. Математическа гимназия, а по-късно природно-математическа гимназия Гео Милев е наследник на първото класно юридическо училище в Стара Загора. Затова, тъй като сме наследник на първо училище, ние винаги се борим да бъдем първи във всичко. И успяваме. Успяваме благодарение на нашите добри и много добре подготвени учители, благодарение на нашите ученици, които с много упоритост през годините са показали, че наистина може да заемем едно от челните места. Ние сме едно от водещите училища в региона. Нека да се останем такива. Такива сме били от първия момент. Сред нас виждам първите учители в математическа гимназия. Виждам също и първите ученици на математическа гимназия Гео Милев. Не мога да не изразя почитта към тези учители, които са били пионери в своята дейност, които са започнали от нулата, за да изградят традиции, за да изградят добро име, които ние пазим и увеличаваме. Дано и след нас по същия начин да говорят само добри неща. Уважаеми първи учители, уважаеми бивши учители, уважаеми настоящи учители, поклон и почет пред вашата дейност. Вие като пионерите с ентузиазъм, с много жар, с много обич учите и сте учили нашите деца. Възпитавали сте ги и продължаваме да ги възпитаваме. И след нас също ще продължат да възпитават и обучават. Гордост е, че 10 от нашия 50 от 50 души се състои нашия педагогически колектив. 10 от тях са бивши ученици на математическа и природно-математическа гимназия. В училище работят едни от най-добрите педагози, не само в Стара Загора, но и в страната. Гордо за нас са почетният граждан на Стара Загора, носител на наградата Анастасия Тошева, доктор Светозар Дойчев. Гордо са и останалите учители, но за къде сме ние без нашите ученици? Години наред наши ученици са били членове на национални отбори по информатика. Не са малко златните медали, които са донесли не само за училището ни, но и за Стара Загора. Петя в света математик е също наш ученик, който прослави града ни и името на града ни се чу по цял свят. Но в момента също при нас учат много добри ученици. Тази година, в чест на 40 годишната, се постараха наистина да зарадват всички ни. На национални олимпиади тази година се явиха по история, по химия и опазване на околната среда, по астрономия, по информатика и се представиха блестящо. Те представиха областта. Но ние сме свикнали, че в математическа и природно-математическа гимназия говорим само за нашите големи ученици, за техните постижения. От 4 години
при нас се обучават и вие видяхте какво могат деца от 5 клас. През тези 4 години няма математическо състезание, на което първите места да не са заети от тях. А дори тази година двама седмокласници участваха и представиха града на Национална олимпиада по химия. Както виждате, скъпи първи учители, ние сме запазили традицията училището ни да бъде сред първите, дано и занапред да е така. Искам да честитя празника на всички, които са съпричастни с Природо-математическа гимназия Гео Милев. Нова е лета на Природо-математическа гимназия Гео Милев. И сега искам да съобщя, че за 40 годишната получихме най-големия подарък от община Стара Загора. От 15 септември Природо-математическа гимназия след много мъки има своя собствена сграда, която се намира която се намира на същото място на Августа Траяна, 44. Госпожо Сотирова, благодаря от името на всички учители, на всички ученици и на всички родители. Единствено вие през тези 40 години направихте това, което мечтаехме с години. Но това и много ни задължава. Обещаваме, че ще изградим едно съвременно, модерно училище, което наистина да бъде желана територия за учениците. Честит празник! И след този прекрасен анонс на госпожа Количева, моля вашите аплодисменти за госпожа Иванка Сотирова. Уважаема госпожо Количева, уважаеми колеги, уважаеми ученици, бивши и настоящи, уважаеми родители. Най-големият подарък, госпожа Количева вече го оповести. Решението на Общинския съвет от вчерашната сесия е факт. Този подарък е съвсем заслужен. 40 години математическа гимназия митарства и с различни сгради. На мен, като бивш и настоящ, аз така се чувствам колега, знае какво означава да нямаш собствена сграда и да се съвместяваш с други ученици. Подаръкът е заслужен, затова защото математическа гимназия в годините, 40 години са една достойна възраст, доказваща своята зрялост. През това време тя се превърна в една емблема. Емблема не само за образованието в Стара Загора, а едно конкурентно училище в национален мащаб. Защото само в математическа гимназия има толкова много участници в международни олимпиади и един безупречно доказал се Николай Белухов. Защото аз не знае в друго училище да има почетен гражданин на града Светозар Дойчев. Всички постижения в областта на природно-научните
дисциплини, а аз добавям от себе си и в лингвистичните, и езиковите. Вие сте конкуренция на училищата в региона, но по-важното е, че сте конкурентна сила за училищата в страната. На 40 години мога да пожелая, че сте достигнали своя връх, но от тук насетне пожелавам да завоювате нови върхове. Бъдете здрави, бъдете вдъхновени, млади, по-млади и още по-млади 40 годишни възпитаници на гимназията за постигането на нови успехи. На добър час! Още веднъж искам да благодаря на госпожа Сотирова за всичко, което направиха за нас. Не знам дали усетихте, че госпожа Количева вече е притеснена, дори не можа да се сложи микрофона. Вече нека да окоръжим още с малко, ако искате. И сега ми позволите нещо по-сериозно. До колектива на Природо-математическа гимназия Гео Милев, уважаема госпожа Количева, уважаеми учители и ученици. Приемете моите най-сърдечни поздравления по повод тържественото отбелязване на вашата 40 годишнина. Убеден съм, че училището през годините на своето съществуване е било не само средище на обучение на дръзки и прогресивни личности, но изпълнява и достойно своята мисия за налагане на високи образователни стандарти. Пожелавам ви много здраве, самочувствие, нови предизвикателства и воля за успех. Областен управител Недялко Недялко. Не една малка изненада, дори за мен самия, получи се току-що. Ръководството на Държавна опера с уважение се отнася към почитателите на музикално сценичното изкуство от Математическа гимназия Гео Милев, Кристиян Колев и Христо Христов от 12 клас. Участвали в реализацията на творчески проект "Правията" от Джозепе Верди. Радваме се, че те и техните съученици поставиха началото. Да се надяваме на едно дългогодишно сътрудничество със своята всеотдайност. Те показаха, че музикалните традиции на Стара Загора ще останат вечно живи за младото поколение, па било то и математици. На добър час! И сега за всички млади, пораснали и малко по-пораснали момичета и момчета, нека видим изненадата на вечерта. Поздрав от бившите директори на гимназията. Моля ви, Гео. Пожелали на сегашните възпитаници на гимназията и на техните учители. На учениците пожелавам да се интересуват най-вече от науката, да я развиват. Да дано нашата страна да излезе от това положение, в което се намира. Да не се интересуват толкова от материалното, вярно, че материалното е от значение. Разбирам, че е нужно, но не това да бъде главното. Духовното, това да бъде главното в живота. То носи удовлетворение много по-голямо, отколкото материалното задоволяване. Това мога да кажа. А на колегите пожелавам също да бъдат здрави, силни и да учат на най-доброто, което могат и имат сили за това, да продължат нашите стари традиции на нашия колектив, който беше един много добър колектив и много, много добри преподаватели бяха. Дано и сега, вярвам, че и сега са такива, въпреки че не познавам новия колектив, но пожелавам
бъдещи успехи на цялата гимназия. Какво ще пожелаете на гимназията по повод 40-годишния юбилей? Пожелавам гимназията да има и в следващите 1000 години и все така с този амбициозен колектив, ученици и учители, той се обновява, разбира се, да върви напред и да стигнем етап, когато целият национален отбор ще бъде от математическа гимназия град Стара Загора. Здрави, успехи, много настроение на всички ученици и учители. Това е един голям юбилей и един повод за наистина за много радости и за самочувствие. Благодаря ви много за това интервю. По повод 40-годишния юбилей на гимназията, какво искате да пожелаете на колектива й? Какво да пожелаем? Да пожелая, например, на учениците да са по-ученолюбиви, по-взискателни към себе си, по-старателни, защото това ще им е необходимо. Искам да им кажа нещо, което е много важно. Значи, това, което ще научат сега тук, няма кога да го научат после, няма да намерят време. Или както има една приказка, което ни е научил Иванчо, Иван няма да го научи никога, като порасне. Иначе на ръководството искам да пожелая успех в организирането. На колегите, на учителите ще пожелая търпение, здраве и търпение. От една страна, за да стигнат до пенсия, от друга страна, дано в най-скоро време да дочакате европейски заплати. Гимназията празнува 40 годишен юбилей. Какво бихте пожелали на колектива ви? Преди всичко здраве. Да пазят необеднено името на гимназията, много успехи и да направят така, че действително името и дирята на гимназията да остане с годините. Това е моето. Тази година се навършва 40 години от създаването на гимназията. Какво ще пожелаете на колектива й? Моето пожелание е както е пожеланието към Странджата, Природно-математическа гимназия. Колеги, учители, ученици, да живей! Госпожо Прилича, простете ми пристрастието, но току-що се получи един поздравителен адрес, който с риск да стана досаден, ще прочита на всички. Накрая ще разберете защо. Уважаема госпожо директор, скъпи учители, служители и ученици. Дълголетието на едно училище се измерва с успехите на неговите възпитаници, с грижата и любовта към младото поколение, с уважението към обществото. За нас, учениците от Випуск, 3 точки, Природно-математическата гимназия не бе само извор на знание, а любимото училище, в което открихме истинското приятелство, почувствахме трепетите на първата любов, изпихме горчилките на първите житейски разочарования. С топлина и вълнение си спомняме за безгрижните дни на нашето юношество, завинаги пазим образите на учителите, научени да бъдем достойни личности и отговорни граждани. В този тържествен за вас ден поднасяме нашите поздрави на всички, които завинаги са свързали съдбата си с математическа гимназия Гео Милев по повод 40 годишнината от основаването на училището. Пожелаваме здраве, творчески успехи в работата и никога не губете желанието, с което дарявате знание на сегашните и идните поколения. Честит празник! Випуск 82! Благодаря на Випуск 82, още повече, че от този випуск има и наши колеги. Ако прочета всички поздравителни адреси, рискуваме тук да не завари и утрешния дъжд. Така че, позволете ми с благодарност и вълнение да съобщя поздравителните адреси и подаръците, които са пристигнали до ръководството и учениците на математическа гимназия. Те са от областна администрация,
Регионален инспекторат по образование, Държавна опера Стара Загора, Природо-математическа гимназия Свети Климент Охридски, град Силистра, Съюз на математиците, секция Иван Салавашев, Стара Загора, Медицински факултет при Тракийския университет, Регионална здравна инспекция Стара Загора, Застрахователна компания Виктория, Четвърто основно училище Кирил Христов, с подарък една прекрасна икона. Второ основно училище Петко Рачо Славейко, Търговска гимназия Княз Симеон Търновски, Първа инвестиционна банка, СО Максим Горки, СО Христо Смирненски и току-що пристигналия поздравителен адрес на 13-то основно училище Свети Паисий Хилендар. Уважаеми съученици, по-стари и по-млади, преди 40 години гледахме на нашите банковци с обожание, бяхме огромни мераклии и ние да учим същата гимназия. Преди 30 години се разделихме, мислейки си, че ще сме вечно заедно. Преди 20 години се срещнахме в една не много условна старозагорска кръчма. Преди 10 години се бяха позабравили. Преди 5 години се видяхме в салона на Синдикалния дом. Днес се срещаме в салона на обновената прекрасна сграда на Държавна опера Стара Загора. И дано да даде Господ живи и здрави всички да се видим отново пак след 10 години.